Снимаш ли? Снимаш ли? Снимаш ли? Така. Ето. Вау. Чичилата е мазалак, ама... Мазалак. Ето го снегури на този касал. О, да, бе, снегури е за касал, да. Да, изиграй го от лявата страна. Изиграй го. Снегури е за касал. О, гледай какво става. Ние сме най-бързите. Оп, тук ще има неминаване, да, има някаква възможност. Това е реалността. Имаме ли някаква възможност? Само внимай да не се подклъзнеш и да се буташ в тези странични. Не го споменай. Оп, ето човека, бай-бай, приятел. Бай-бай. Бай-бай. София, много имам някакво. Не, ние го спрем, няма тръгване, просто няма никакво. Аз съм винаги да помогна на някаква, ама там си няма как му винаги да се питам, нали? Авантюристите, приключенисти. Вау, колко много сняг има по площата на трасетата. Вау, вау, вау. О, това ще падне върху глави. Вау, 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 вау. Оп. Много е готино. Давай. Излизай от коловоза, излизай от коловоза. Не ни остави. Не. Много лошо. Така. Аре да блъскай. Доста кофти. Пряхме, да. О-о. Кола? Да се прави кола. Не мога, даже не мога и на ръчна да сложа. Защо? Не знам. Назад, да направиш место. В момента гумите правят те така, нали? Аз искам да блъскам. Абе, гледай това с джипа, бе. Дай назад. Чакай сега. Не, бе, нямаме още голям шанс. Може да включиме на... Дали че мога мине то? Ще минаме това си вече. Няма да може. Че мине. Видели като спре колата и спре. Абе, трябва да направиш место, мине Криси. Не мога. Не, бе, назад. Дайте ние да блъскаме колата, аре седи. Чакайте. Чакайте, че малко нещо ми правя двигател. Нещо. Това какво е? Масло ли е? Може да си загрял много. Да, загряла съм. Край. Дайте ние да блъскаме. Чакайте. Не, бе, дай задна малко само. Сега ще стане, чакайте. Стойте. Добре. Първа. Не мога. Задна. Първа. Първа ли? Да, първа. Пара първа. Аз така на тласък. На втора тръгвам, не е първа. Дай назад, ако искаш. Да му направиш малко место. Малко место напред да минат само това. Вау, виж какво съм направила. Да. Първо, нали? Пусни още малко назад. Не мога. Ама, че е така. Аз да. Първа. Да. Дай. Пробай. Не мога. Този джипът, че мине. Sorry. В Хюстън имаме very голем проблем. Това ли прозорец? Да. Хюстън. Човека иска да ни помогне. Какво? Не мога ли да изляза горе? Освен да ставаме тук колата, някъде я се качим пеша. Няма вериги. Епа. Дайте Малко. да блъскаме и че така Някъде да оставим. По-не ги джиповете ще правят, ще си Да. искат. Това е джип. Yeah, man. Значи, Добре, ще пробваме пак. Чакай. айде. Ама... Или малко да дай отрием пред гумите. Блъскаме колата Дай, че ние. отблъскаме Да от отриваме този пред снег, гумите. бе, братон. Няма как да отблъскаме от този Поне още снег. малко там да се качиме. Давай, Добре, сега ще пробвам откъде. Ама, знаеш какво просто? Знаеш какво ще завия една така? Точно.